Проследяване на шофьорските изпити с GPS и нови правила за курсовете вдигнаха на протести и инструктори срещу инструктори. Окончателно въвеждат пълна забрана за продажбата на райски газ на физически лица у нас. ЦИК тегли жреби. Коя партия с кой номер ще се яви на вод? Хората около Ахмед Доган поискаха съдът да отпише от партията Делян Пеевски и групата му. Пеевски ги нарече отцепници. И още нова измама в социалните мрежи, този път с карти за градския транспорт в София. Добър вечер. Здравейте. Протести блокираха частично центъра на София след новите правила за шофьорските курсове. Автоинструктори се обявиха против промените, които гарантират електронен контрол върху тяхната работа. Други, сред които и асоциациите на пострадалите при катастрофи, защитиха текстовете. Могат ли промените да доведат до по-малко катастрофи и до по-добри шофьори по пътищата в страната? Гледните точки събра Иван Кънчев. Иване. Добър вечер. Четири са основните линии, които предизвикаха полемика. Сред тях и решението да могат да се полагат максимум 4 пъти изпит в рамките на 6 месеца. Хвърчащите листове да бъдат заменени от електронни дневници, картони и списъци на кандидатите. GPS да следи маршрута по време на кормуване и курсистите да се тренират на различни климатични условия и трафик. Въпреки че двата протеста се провеждаха на едно и също място, на жълтите павета, до проблем и не се стигна, а още ви разказвам в репортажа. Няма да позволим да бъдем унижавани. Ние не сме мишена. Да. Оставка! Оставка! Така част от инструкторите разтълкуваха решението маршрутът на учебните коли да се проследява с GPS. Според тях това няма да повиши качеството, но ще ограничи свободата им. Въпреки че признават, има инструктори, които пропускат часове. На 15 часа виждам, че карат пробен изпит дай. Дали проследяването ще пресече тази практика е въпрос, който не получи своя отговор от протестиращите срещу промените. Ако това нещо се въведе, няма ли да бъде гарант, че курсовете ще се осъществяват толкова часове, колкото са заложени по закон? Значи в момента, в който вие сте недоволни от нещо, има институции, на които тези институции вие може да отидете и да се оплачете. Ако моя интерес е също да се взема книжката по-бързо, как и да се разбере. Не може да се разберете. Вие не може да разберете. Всички не даваме. Всичко е спекулации. Спекулации. Има, не е при нас. Ама има ли го или го няма? Не знам. Протестиращите от своя страна поискаха и оставката на заместник министъра на транспорта Димитър Недялков. Няколко часа преди протеста срещу се проведе и шествие за новите правила. Тези промени и следващите след тях ще изсветлят на 100% бизнеса. Абсолютно съм убеден, че това ще намали поне с 10% броя на убитите за една година. Зад инструкторите, които са съгласни с електронния контрол, застанаха редица неправителствени организации. Сред тях и част от родителите на деца, убити на пътя. Министерството на транспорта с тази промяна показва на другите как се работи. Реално ще се дават часовете по кормуване, колкото са по наредба. 31 часа, а не сега 10-12 часа, както е в момента. За промените се обяви и адвокат Елица Боенова. Водачите на товарни автомобили, таксиметровите шофьори, куриерските фирми, тези хора нямат ли същите права, каквито имат и автоинструкторите? И когато ги следим тях, за да следим маршрута им, ние не нарушаваме ли техните права? Не нарушаваме ничии права. Нарушаваме само и единствено правото на инструкторите от сивия сектор да продължават да крадат, да продължават да укриват данъци, да продължават да пишат часове, които не реализират. Позиция дойде и от Министерството на транспорта, в която се казва, че промените гарантират прозрачност при обучението и целта е да се премахнат възможностите за фиктивно обучение. За новините на Нова, Иван Кънчев.
А в парламента депутатите окончателно решиха, райски газ няма да се продава на физически лица, независимо дали са за навършили пълнолетие. Забраната се отнася също така и за продажбата на пълнители, както и за онлайн продажба на диазотен оксид или райски газ онлайн. Какво обаче доведе до напрежение сред народните представители? Как реагираха медиците на тази новина? Запрямо включваме сега с още по тази тема. Здравей! Добър вечер. Текстовете бяха приети в пленарната зала с 105 гласа за. До момента беше разрешена продажбата на райски газ на лица над 18 години, но с промяната се въвежда забрана за продажбата на физически лица без значение от тяхната възраст. Изключение са едноличните търговци, чието предмет на дейност е продажба на райски газ на други търговци. Именно тази част от текстовете доведе до дебати в парламента, а от БСП заподозряха лобизъм и скрити интереси. Още разказваме в репортажа. През последната година публичните случаи на употреба на райски газ зачестиха. Нека да се види как този шофьор си диша балон, докато кара. Модата се разпространи сред децата. А около баловете тинейджери предизвикаха възмущението на Димитър Барбатов. Типичен пример на човек, който не знае къде се намира. Защо си извън колата? Айде, Барбо! Защо си извън колата? Тъй като пораженията за здравето могат да са фатални. Когато вие вземете един обем от балона и напълните половината си бял дроп, вие нямате капацитет за усвояване на кислород. Според доктор Колчаков, диазотният оксид е медикамент, с който трябва да боравят само специалисти. Един нож, ако вземете в ръцете на убиеца, убийство, в ръцете на хирурга е великолепно средство за спасяване на човешки живот. За да пресекат опасната мода, депутатите окончателно забраниха продажбата на райски газ на физически лица. От БСП обаче заподозряха лобистка вратичка в законопроекта, с която се позволява продажбата на юридически лица. Това не е забрана за продажба на райски газ. Това е узаконяване на продажбата на райски газ, скрит лобизъм, скрити интереси, лицемерие, че искаме да се борим с проблема. И всичко това на гърба на нашите деца. Вие деца нямате. Госпожо Нинова, ако ние не допуснем еднолични търговци, чието предмет на дейност включва продажбата на диазотен оксид райски газ, изпадаме в една ситуация, в която ще трябва в много медицински кабинети да няма възможност да се осъществяват дейности по анестезиология и интензивно лечение. От ППДБ заявиха, че единственият проблем е спазването на закона, а не самият закон. Всичките ограничения, свързани с това, че се ползва за медицински цели, че се ползва само хранително-вкусовата промишленост, ги има в досегашният закон. Закона, който има, не се спазва, което е проблем не на закона, а на контролните функции. Обратно в болницата и шеговития съвет на доктор Колчаков към любителите на райския газ. Да следват медицини, да станат анестезиози. Вие ставате магьосници, факири за прилагане на средства за обезболяване. За новините на Нова. Запрян Запрянов. Сега за изборите. Централната избирателна комисия реши с какви номера ще се явят на изборите политическите сили на 27 октомври. 28 партии и коалиции ще се борят за място в 51-то Народно събрание. Междувременно битката в ДПС отново се пренася в съда. Този път сблъсъкът е за това, чия е самата партия. А депутатите привикаха след скандал вътрешния министър, за да докладва той как тече подготовката на вота. За всичко това ще говорим в следващите минути. Повече от Николай сега. И така, да видим. Първо, коалицията ГЕРБ-СРС получи номер 18 в интегралната бюлетина. Продължаваме промяната. Демократична България ще бъдат под номер 26, а Възраждане на Костадин Костадинов номер 12. Коалицията Движение за права и свободи Ново начало, чието лидер е Делян Пеевски, получи номер 8. БСП Обединена левица ще бъдат в бюлетината с последният 28 номер. Има такъв народ на Слави Трифонов получава седмото място в интегралната бюлетина. Коалицията, водена от Ахмед Доган, чието депутати сега са независими Алианс за права и свободи, ще бъде под номер 13. Величие, чиято парламентарна група в този парламент се разпадна, получиха номер 4. Още за бъдещата бюлетина и за реакциите на политиците от нашия колега Добромир Николов. Добромире.
Добър вечер. Очакваме до часове да бъде готов образецът на бюлетината, с която ще гласуваме на 27 следващия месец, след като вече са ясни номерата на партиите. Традиционно самите политически сили направиха лаконични коментари за това кой номер им се падна при жребия. След малко повече от 24 часа влизаме и в предизборна кампания. Утре ще бъде и последното заседание на парламента преди предизборната кампания да започне. 28 партии и коалиции разбраха с кои номера ще са в бюлетината на изборите на 27 октомври. Реакциите на водещите политически сили преминаха през нумерология до заявки за управление. ГЕРБ СДС с номер 18 и призоваха за по-добър тон по време на кампанията. Ние отдавна сме се отказали да търсим символика в номера. Концентрирани сме върху това да зададем един позитивен дневен ред на кампанията. С агресия и с конфронтация не може да се постигне нищо. Движение за права и свободи ново начало ще са 8 в бюлетината. Като цел си поставиха да работят за гражданите. Това е новото начало за коалиция ДПС, ново начало. Ние тръгваме на следващите избори с амбиция, експертен потенциал, политическа воля, управленска култура. Ще работим да отговорим на очакванията на българските граждани за по-добър живот. Алиансът за права и свободи не коментираха паднали им се номер 13. Продължаваме промяната. Демократична България ще са с номер 26. Пожелаха си да постигнат най-малко такъв процент на вота. Ние разчитаме на нашите посланици, на нашата предизборна кампания, която е обърната към младите, към качествено образование, здравеопазване и най-вече имаме план за да излезнем от тази политическа криза, в която сме попаднали. Убедени сме, че в предстоящия вот на фона на тези скандали, които се случват в нашите опоненти, ние ще бъдем алтернативата на България. БСП, Обединена левица с номер 28. Те тръгват с идеята да предложат по-добра социална политика. БСП, Обединена левица, не търсиме символика и не разчитаме на лотарията. Ние търсим, намираме и предлагаме решения на проблемите на хората. И с номер 28 ще гласува всеки, който иска да живее в една по-социална България. Има такъв народ са под номер 7. Според тях на предстоящите избори имат две алтернативи. Номерата са част от случайността. Ние от Има такъв народ винаги играем на сигурно. Иначе по отношение конкретния номер, добър знак, седми номер. Тук нататък българските граждани ще имат възможността да направят следния избор. Те ще избират между тоталния разпад сред политическите партии и Разова, на чиято страна застана Има такъв народ. Възраждане не направиха коментар. Величие също запазиха мълчание. Председателят на ДПС Джевдет Чакъров поиска от Софийския градски съд окончателно да впише изключването от партията на другия председател Делян Пеевски и останалите 7 членове близки до него. Причината? Решението на Централното оперативно бюро, което според информацията е разпространена от ДПС Доган, е било потвърдено и от Централния съвет на партията. В кулоарите на парламента Пеевски обяви, че заявлението е внесено от хора, които не са част от Движението за права и свободи. Няма никакво значение какво внасят тези отцепници. Те вече не са от ДПС. След като са вече в листи на друга партия. В този случай е приключен, казвам го ясно. Това лице и хората около него не са от ДПС. Народното събрание задължи служебния вътрешен министър Атанас Илков да се яви на изслушване със скандал, предизвикан от писмо на силовия министър, че не може да дойде заради неотложност. Пред депутатите министърът отговори на въпроси за превенцията на купения вот. Михайла Карабельова проследи тази тема. Включваме я сега. Михайла. Явно имаме. Напрежението в залата се покачи още в първите минути на предпоследното редовно заседание на 50-я парламент. Причината – отсъствието на вътрешния министър. Не мога да допусна, че министър ще каже, че не мога да се яви. Незабавно да се обадите, да го задължите да дойде тук. Обадих се многократно. Да бъде изслушан Атанас Илков, настояха и другите партии. Неговата единствена и основна функция в момента е честността на вота. Да му стане ясно, че това няма да продължава по този начин. Ако министърът на вътрешните работи избяга и се скрие утре, цялата група на Възраждане ще отиде в неговия кабинет. Трябва да разбере, че е министър на България, а не на някаква малка олигархична групичка.
И последва гласуване, а депутатите единодушно решиха силовият министър да се яви незабавно. В крайна сметка изслушването започна с въпрос от вносителите. Остават само 32 дни до парламентарните избори. Министерството на вътрешните работи не е сторило нищо за превенцията срещу купуването и продаването на гласове. Като основна задача пред нас стои всички онези лица, които, за които имаме данни, че участват в предходни избори в купуването и продаването на гласове. Тези лица са изведени и по отношение на тях са предприети всички действия. Към днешна дата имаме получени само два сигнала. Атака обаче дойде от един от предшествениците на Атанас Илков. Иска ли министърът тук днес да ни убеждава, че в МВР няма информация за купувачите на гласове? Това е просто смешно. Предприемаме това, предприемаме онова. Кажете по колко души в момента се работи чисто оперативно. Няма сигнал, който да е постъпил в МВР. Той сигнал да не се регистрира. Споровете продължиха. Кои политически партии купуват гласове? Ето това кажете на българските граждани. След като сме установили ние лицата, вие сам може да си ги идентифицирате определено лице към коя политическа формация гравитира, но не ме вкарайте мене в, извинете ме, в предизборната кампания. От Пловдив лидерът на ГЕРБ също коментира купеният вод. Ние никога не сме се интересували от него. ГЕРБ винаги се е носил на вълна. И затова ставаме винаги първи. Когато базикаха машините и кодовете, тогава само 3 дена чакахме някой да ни изпревари. Ако си спомняте, аз си го спомням. И изведнъж спряхте говорите за машинно гласуване. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Акция на Европрокуратурата в Симитли. Направени са обиски в домовете на кмета Апостол Апостолов и други служители на общината. Акцията е във връзка с сигнал за нередности по европейски проект, по който били назначавани домашни помощници за възрастни хора. Кметът Апостолов посочи, че нарушение няма и заяви, че сигналите срещу него са от политически противници в общината. За сега властите не дават официална информация за резултати от извършената проверка. По принцип в къщи ми дадаха заповед за обиск, в която пишеше, че трябва да проверят дали имат документи, свързани с проекта. Проекта си има ръководител, има си технически екип към проекта и още всичко, което е по правилата на самия проект и което е по правилата на Европейската комисия. Аз вече от 6 месеца сигурно имам над 200 проверки, направени по сигнал. Ящ от парламента с 8 гласа за, 1 против и 5 въздържал се. Правната комисия отново прие измененията в закона за адвокатурата, които президентът върна за ново обсъждане. Така на практика ветото, наложено от Румен Радев, беше преодоляно в комисия. Окончателното решение ще бъде взето утре. Спорните изменения са свързани с назначаването на вид служебни адвокати и определянето на техните възнаграждения. Срещу ветото на президента възразиха и от адвокатските колегии в страната. Държавният глава заявява, че принципите на обоснованост, предвидимост, откритост и съгласуваност не са просто формални критерии, а единствените струвани са ефективни гаранции срещу лобизъм и гаранции също така за справедлив и стабилен законодателен процес. Няма как да се съгласим с бланкетните възражения, които господин Зарков изложи. Започвам само с аргумент в тази посока. На първо място някой е подвел президента, вече знаем кой е той, позовавайки се на факта, че липсало обществени консултации, проведени по отношение на законопроекта, който е внесен от народните представители. Проблема го разглеждаме отдавна. И всъщност, какво нашата парламентарна група всъщност ще изрази становището с гласуване, че ние всъщност трябва да преразгледаме текстовете. Сега, знаете ли какво се случва? Съдът казва 1000 лева, отидва съвета, съвета вика 2. Отиде в съда, съдът казва ми не сме съгласни. Това е този пинг-понг. Особеният представител е адвокат. Той е адвокат на отсъстващ. Нью-Йорк продължава 79-та сесия на Организацията на Обединените нации. Президентът Румен Раде води нашата делегация, а неговата реч пред Общото събрание беше преди около час. Той посочи, че конфликтите в Украина и Близкия изток застрашават развитието и правовия ред в глобален план. Още акценти от Нью-Йорк от нашия кореспондент Ясен Драков. Ясене.
Ани Ники, добър вечер. В реч, която очевидно беше предназначена за чуждестранна аудитория, българският президент беше остър в осъждането на руската агресия в Украина, както и противодействието и ограничаването на това, което той нарече, цитирам, агресивната националистическа риторика в региона на Западните Балкани. Румен Радев обяви още, че България е ангажирана в защита на човешките права и съхраняването на демокрацията не само у нас, но и по света. Президентът повтори още веднъж желанието на България за добаването на нов член към Съвета за сигурност към ООН, който да бъде от Източна Европа, както и ограничаването на вето по въпроси, свързани с глобалната сигурност. Радев призова и за спиране на огъня в Близкия Изток и търсене на дипломатическо решение на конфликта не само между Израел и Палестина, а и в Украина. It has been 2.5 years since the Russian Federation unleashed. Изминаха 2.5 години, откакто Руската федерация предприе пълномащабна инвазия в Украина. От самото начало България категорично осъжда тази война, довела до стотици хиляди жертви, огромни страдания и разрушения. Всеки ден от тази война увеличава риска от ескалация по интензивност и географски обхват, което представлява съществена заплаха за световния мир и сигурност. Ето защо международната общност трябва да търси начини, които да доведат до деескалация и диалог. Трябва да подкрепим всяко дипломатическо усилие, което се стреми към всеобхватен, справедлив и траен мир в Украина, в съответствие с устава на ООН и международното право. А Володимир Зеленски е готов да представи своя план за победа на американския президент Джо Байден. Двамата ще се срещнат в четвъртък в Белия дом. Украинският президент трябва да обяви своето виждане за изход от войната пред американски конгресмени, както и пред кандидатите за президент Харис и Тръмп. От щаба на републиканците обаче заявиха, че среща между Тръмп и Зеленски не е предвидена за тази седмица. До момента детайли от документа не се разкриват, но експерти считат, че той вероятно включва искания за допълнителна военна и финансова помощ, заедно с бъдещи гаранции за сигурността на Украина. Кремъл коментира, че планът на Зеленски да принуди Русия да сключи мир е една фатална грешка. Последните новини от Близкия изток. Бойците на Хизбула са изстреляли ракета към централата на израелското разузнаване Мосад край Тел-Авив. Това обявиха от групировката, която обвинява израелските тайни служби за смъртта на свои висши командири и за взривовете на пейджери от последната седмица. Това е първият път, в който ракета на Хизбула достига до столицата, но тя е била прихваната, твърдят израелските власти. Интензивният обстрел от двете страни на границата не спира, а това принуди хиляди ливанци да бягат от домовете си в търсене на безопасно място. Върволицата от автомобили търси пътя на бягството от денонощната опасност. Ситуацията, в която се намираме, е пълен ужас. Удари, кръжащи самолети и война на тотално разрушение. Този млад мъж е един от хилядите, които се евакуират от Южен Ливан в търсене на сигурност. Едни бягат към северните части на страната, а други, като тази жена, в посока Сирия. Положението е тежко и страшно. Не можеш да оставиш деца в подобна ситуация. Заради това тръгнахме. Болниците в южната част на Ливан се задъхват от неспирния поток ранени, на които трябва да окажат помощ. Опитваме се да превозим част от пострадалите към другите региони на страната, но пътищата са блокирани от многото хора, които се опитват да напуснат домовете си. Отвъд границата. Сирени за въздушна опасност и тази сутрин събуждат израелската столица Тел-Авив. А в град Хайфа редица хора избират да прекарат нощта в бомбоубежищата. Въпреки ескалацията, все още е възможно да бъде избегната пълномащабна война. Тази надежда изрази от трибуната на ООН американският президент Джо Байден, който за последен път се обърна към организацията в качеството си на държавен глава. Пълномащабната война не е в интерес на никого. И въпреки, че ситуацията ескалира, дипломатическо решение все още е възможно. Всъщност, то остава единственият път към трайна сигурност. От същата тази трибуна, турският президент Реджеп Ердоган обяви, че ценностите на ООН и на западния свят умират в Газа, където конфликтът продължава вече почти година. Точно както Хитлер е бил спрян от Алианс на човечността преди 70 години, по същия начин трябва да бъде спрян и Нетаняху и неговата мрежа от убийства, чрез такова обединение на хуманността.
При операцията на Израел срещу Хизбула само за последните два дни загинаха 560 души. Ранените са 1800. Обратно у нас нова измама, този път с градския транспорт София. Фейк сайт предлага срещу минималната сума от 2 евро карти за 6 месеца за цялата градска мрежа. От Центъра за градска мобилност предупреждават хората да не прехвърлят пари на сайтове, посочени от подобни реклами. За съжаление, на територията на София зачестяват тези измами, както имаме сигнали и на територията на цялата страна. Това от една страна е позитивно, тъй като явно хората се интересуват от градския транспорт, но бих приканил всички да използват единствено информацията, която е официална на сайта на ЦГМ, на Центъра за градска мобилност или съответно на Facebook страницата. Това е единственият официален източник, от който могат да изчерпат правилната и коректна информация. Всичко останало подлежи на голямо съмнение. И за финал тази вечер е 13-то издание на Европейската нощ на литературата. Тя открехва вратата към съвременните европейски творби в читателски гнезда из цялата страна. Но Анна Карадакова ще ни разкаже повече за всичко това. Ани. Добър вечер. Намираме се в едно от 19-те читателски гнезда. Точно така се наричат те в София, както и в още 9 населени места. Сега ще ви покажем и карта на България с всички места, на които и към този час можете да слушате и да се потопите в света на литературата. Освен София се чете и в Бургас, Варна, Велико Търново, Габрово, Добрич, Пловдив, Русе, Силистра и село Чавдар. От 18 часа до 21:30 на всеки 30 минути всеки желаещ може да се потопи в света на литературата. Както казахте, европейски издания, съвременни, четат се от българи, но на 7 места има и жестов превод. Трима от авторите са на място, като един от тях е българин. Повече за всички локации можете да видите и нашия сайт, но сега ви предлагам да вдигнем завесата и да потънем в света на литературата, поне за кратко в новините. Не забравяйте, че Колумб съвсем набързо напуска Португалия. Нещо се е случило. Шифър търси отговора. Кой всъщност е бил Христофор Колумб? Романът Кодекс 632 идва у нас от Португалия. Разгадава Колумбовите мистерии. Малко в стил Дан Браун. Все пак се старае всеки от тези герои да има своя характер. Като един театрален спектакъл по сценарий в книжно тяло. И на необичайна сцена. Едно от трите читателски гнезда във Велико Търново е църквата музей Свети апостоли Петър и Павел. Ехото се усеща като един спомен от вековете и много подходящо. До всички 19 книги тази вечер ще могат да се докоснат само четящите в София. Преживяването в нощта на литературата е много магично. Хората с каталозите могат да се ориентират в картата и да посетят 7 от тези 19 гнезда. В гнездото на Фондация Детски книги ще четат ученици и за нас е изключително важно да подканим и тинейджерите да чуят от съвременната европейска литература. Още един прекрасен ден, заговори сърдечно и разпери широко ръце. Мъжът не отвърна на усмивката й. Коя сте вие? От обувките на своя комфорт, на творец, изработващ хербари и театрални кукли, днес излиза и Ива Калафатова, за да влезе в природонаучния музей, в ново амплуа. Книгата се казва Бърнамският лес на Елинор Катън. Това е изборът на Великобритания. Става въпрос за едни активисти в Нова Зеландия, които се движат, тяхната дейност се движи по ръба на закона и се случват едни интересни неща. Всяка книга от общо 19 държави вече е на български, но в 7 от читателските гнезда ще има и превод на живо, на жестов език. Фантастиката е най-големият така връх в нашия превод, защото задължително трябва да сме се запознали почти с целия роман, за да разберем всъщност кое е извънземно, как изглежда, защото в крайна сметка, да, ние рисуваме с своите ръце, що се отнася до литература. Заповядайте в нощта на литературата. Ние ще превеждаме специално за вас. За новините на Нова, Анна Карадакова. Сега спорт и времето. А кое е добре за автоинструкторите и за курсистите и кое не е, за това ще говорим в интервюто след малко. Останете с Нова.